Вратарят Божидар Стойчев ще пътува с отбора на ЦСКА за втория подготвителен лагер в Турция. Юношата на червените бе преотстъпен през миналата година в Нефтохимик. Договорът му с ЦСКА е изтечен, но от българска армия се изявили желание да го върнат в първи отбор и ще му предложат нов контракт. Най-вероятно Стойчев ще пътува на мястото на Благой Макенджиев. Другият футболист, който е разочаровал с изявите си новия треньор, е Себастиан Скиорили. Аржентинецът подписа договор с ЦСКА през лятото, въпреки несъгласието на бившия наставник Стойчо Младенов. Ешич също няма да разчита на Скиорили. Старши треньорът е останал доволен от представянето на юношите по време на първия лагер. Васил Попов, Юлиан Илиянов, Петър Витанов и Григор Долапчиев ще пътуват с тима за втората част на подготовката. Уругвайцът Игнасио Варела все още няма договор с ЦСКА, като във вторник предстоят последни преговори. Новият спортен директор Аспарух Никодимов ще замине с отбора в сряда за втория лагер в Турция.